И 5 на 2, да пием, майка, как се продали мачки оведари. Бега. Да, бе, до 85-та водиха 2 на 1, обаче се продали матч, аз отворих вече като го изядах. И аз на Милан и Манчестър. Вие сте си взимали Милан, ти бали хора. И аз така викам. Оп. 2-0 беше. Да. Той ти го кача. Дупе. Що? Най-грозният човек. Да, вече ще я пиша. Ево, Ево бе, отне връзваш за шампионска. Вразвак, бе, бароне, бега. Ливърпул, Лудогорец. За Лудогорец. Кой бе това? Къде ще го хванеш? Кой тигър Хикс Лудогорец? Всеки че го как бе, они ги беха... Има ли по-грозен от тебе, Магия? Англия ще ги бие. Има ли по-грозен от тебе? Отивах на 2000 лева, приятел. Леле, мамо. От не можеш ли да станеш? Чудо може да станат и изправят носо. 2000. Има ли по-грозен човек от Магията? Пред мене